След всички критики от представителите на опозицията, сега е време да обсъдим и каква е конструкцията в коалицията и цените на компромиса. Тук е Ивелина Василева, бивш министър на околната среда и водите и депутат от ГЕРБ. Здравейте. Здравейте. Притеснява ли ви това съвместно искане на оставката на вашия коалиционен партньор Валери Симеонов от БСП и от ДПС? ДПС твърдиха много рязко тона. Що се отнася до исканията за оставката на вицепремиера Симеонов от страна на опозиционните сили БСП и ДПС, това според мен е знак за сближаване на позициите в известна степен. Ние сме виждали двете партии в общ формат на управлението. Обострянето на тона според мен индикира в известна степен сближаване на позициите. А иначе мисля, че достатъчно така ясно беше обяснено и от премиерът Борисов форматът на коалицията, скрепен и с коалиционното споразумение, и с управленската програма на ГЕРБ, и ангажиментите на всички в коалицията. Добре, тук да ви попитам, знаете, конструкцията ли е по-важна или персоналното назначение? Защото от ДПС вчера пък припомниха този прословут 8 точка или как там са, в която се казва, че при подаване на оставка на вице-премьер, министър или при снемане на политическо доверие, политическата сила, която го е номинирала, излъчва нов кандидат за същата позиция. Знаете, че ангажиментът, който сме поели и пред избирателите си с нашите предизборни програми и пред цялото общество с общата съгласувана програма за управление, е свързана с изпълнението на политики и приоритети. В този смисъл ние нямаме отстъпление от изпълнението на ангажиментите си към обществото. Доказателство за това е начинът, по който работи правителството, състоянието на страната, икономическата обстановка, ръстът в сферата на икономиката, ако щете, и предложението за бюджета, което изцяло отразява приоритетите. Да, персонифицират се атаките, но от наша страна беше ясно заявено, че изказването, което допусна господин Симеонов, е неприемливо. Като казахте за... Имаше и извинение от страна на премиера Борисов, впоследствие и вицепремиерът Симеонов. Сега, нека се припомним градацията на скандала, свързан с Валери Симеонов, и ще продължим разговор. Този закон беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пеки на дъжд те уж болни деца, без грам майчинско чувство, грижа за тях. Човек не подава оставка за това, че казва истината. Боли, не боли, това е истината. Аз стоя зад своите думи. Категорично. Прека. Не е към децата. Валери Симеонов не е изрод. Валери Симеонов има инвалид в дома си. Има очи на главата си и много добре то видимо се вижда, че част от децата, които се изкарани в тези колички, те имат физически недъзи. Те са деформирани, за деформирани крайници. Нема някой от вас всичките допуска, че аз съм такъв изрод, ненормалник, нали, човекомразец, че ще каже, че тези деца се преструват на болни. Съвсем не е това смисъл. Поднасям своите извинения. По никакъв начин не съм целял да обидя когото и да било. Това беше градацията на целия скандал с репликите на Валери Симеонов. Можехте ли да си го спестите всичко това? И всъщност, отрази ли се негативно и на ГЕРБ този скандал? Ако вие не случайно казах, че сте бивш министър на околната среда, ако вие бяхте изрекли тези думи, какво щеше да бъде вашето поведение? Безспорно предизвикаха напрежение, безспорно донесоха и негативи. Донесоха негативи на управлението като цяло. Моето мнение е, че това е изказ, който е абсолютно неприемлив. Изказ, който не може да бъде оправдан, и в този смисъл извинението, което господин Симеонов поднесе, според мен е малко закъсняло, но факт е, че той поднесе извинение към обществеността. Това, което е важно, както казах, ангажиментите, които сме поели пред хората.
програмата, която сме поели да изпълняваме. И в този смисъл това, което трябва да свършим, да продължаваме да вършим. Безспорно е необходимо да се подобри диалогът както в рамките на малката коалиция, защото и там има напрежение. Знаете, според мен е необходимо да има по-добър диалог. Може би и в общата формация да се подобри комуникацията, да, и диалог. Рамадан Аталай обаче тук в това студио преди малко каза, предсрочните избори са на хоризонта. В декларацията си Централния съвет Мустафа Карадайъ каза, че предсрочните избори са неизбежни. Вие склонни ли сте да разглеждате тези предсрочни избори в краткосрочен план? Ще има ли предсрочни? Категорично не. Аз не смятам, че има каквито и да било основания да смятаме, че предстоят предсрочни избори. Аз съм напълно убедена, че има всички предпоставки да управленският мандат в рамките на 4-годишният парламентарен цикъл да бъде довършен, и то успешно. Мисля, че има предпоставки не само от гледна точка на финансово-икономическото състояние на страната, но ако щете и от гледна точка на нагласата на хората. Спомняте си безвремието, в което изпадна държавата ни, когато бяха проведени по-ранни парламентарни избори, че има протести за горивата. Орешарски. Някак си много такива аналогии няма как да не се направят с протести, които повишават социалното напрежение до момента, в който се стигне до подаване на оставка. Вярно е, протестите, които се организират в момента, напомнят за протестите, които бяха инспирирани в началото на 2013 година. Аз изслушах предният ви събеседник и забелязах така в известна степен неловкото състояние, в което изпадна, след като отправихте въпроси към него. Според мен опитът да се обяздват подобен род протести или граждански инициативи от политически сили носи големи щети. Аз подозирам, че ако някои протести бъдат обяздени, то по-скоро ще бъде вече проблем на обяздващия, но вие като управляващи не трябва да подценявате това напрежение, което съществува в момента. И като говорим за напрежението, този бюджет, който беше представен, е абсолютно потъна новината за бюджетната рамка след всички тези скандали, които се случиха. Изглежда ли като урок на изобилието, защото следващата година има два избора минимум, европейски избори и местни избори. А заради изборите ли толкова средства се изсипват, госпожо Василева? Две неща. Да, за жалост беше засенчен бюджетът, който беше представен на обществеността. Според мен това е един изключително реалистичен, добър бюджет. Бюджет обърнат към хората. За първи път наистина ясно очертани приоритети, насочени към хората и подобряване на благосъстоянието им. За първи път се отчита ръст сериозен, както по отношение на приходната, така и по отношение на разходната част, която се вижда в 3-годишната бюджетна прогноза. За първи път толкова ниско, рекордно ниска безработица, 5,4%, и разбира се ръст на икономиката, който е изключително показателен за това, че в икономическата сфера има наистина оживление. Това се отразява върху по-добрите параметри и в приходната част, що се отнася до разходната част. Ние формулирахме като първи и безспорен приоритет образованието. В сферата на образованието вече започнахме с повишаване на доходите на учителите. За следващата година са предвидени 330 милиона лева с увеличение от 20% на заплатите на учителите. Не само това, допълнителни средства ще бъдат осигурени и за допълнителният персонал в сферата, освен това и за професионалното обучение и допълнителни обучения за децата. А що се отнася до секторът
на социалната сфера. Вчера имахме наистина така изключително важен ден. Един акт на Народното събрание, който демонстрира ангажимента на всички нас да подкрепим хората с уврежданията. С пълно мнозинство беше и пълна подкрепа от всички политически сили беше приет законът за хората с увреждания, законът за личната помощ. Знаете ангажимента, който беше поет лично от премиерът Борисов да бъдат осигурени допълнителни средства в размер на 150 милиона. Така, обаче черните знамена се остават. Те са видими в тригодишната бюджетна прогноза, всяка година по 150 милиона. Така е, предстои много работа и мисля, че е редно да отчетем усилията на правителството и на социалният министър, и на финансовият министър, на премиерът Борисов, който лично се ангажира с този въпрос, и на нас, народните представители, които, както се бяхме ангажирали, веднага след като беше внесен в Народното събрание този законопроект, разгледахме и приехме на първо четене текстовете. Това, което е важно, е да продължаваме да работим за осигуряването на така достойни условия за живот, за работа на тези хора. Бих казала, че в социалната сфера има и други важни моменти, които са засегнати чрез предложеният проект на бюджет за следващата година. А това, което е важно, е, че и пенсиите ще бъдат индексирани от 1 юли, ще има ръст и на помощите, които се осигуряват на уязвимите хора. Ще има ли коледни добавки, между другото, тази година? Защото това е тема, която предстои да бъде обсъждана в правителството. Аз се надявам, че добрите финансови резултати от тази година ще позволят това да бъде осигурено до края на годината. Знаете, че тази година завършва с излишък. За следващата година е осигурен ръст от 50% в размер на 40 милиона лева за енергийните помощи, помощите за енергийно бедните хора. В секторът здравеопазване също 490 милиона допълнително, за да се подпомогне тази сфера и да се осигури добра услуга на хората. Бих казала, че изключително важен момент е и подкрепата за заетите в бюджетната сфера. Знаете, ръст, че от 2011 година критиците ви казват, няма увеличение. Те плащат на администрацията, защото е на ГЕРБ, за да гласува. Как се отговаря на това? Критиците казват много неща, но както споменах, показателите, които са заложени в бюджетът, ясно показват трендовете. А трендовете са свързани с икономически ръст, който ще бъде устойчив в годините, около 3,5%, следващата година 3,7%. Свързани са с по-добра събираемост. Знаете усилията, които полагат приходните агенции, повишаването на събираемостта. България, между другото, е държавата сред европейските държави, която има най-добра събираемост на ДДС. Така че това са фактори, които влияят за това бюджетът да бъде в размер на 44 милиарда и половина лева, като спрямо миналата година 5 милиарда и 800 милиона. По-висок ще бъде обемът на средства, които ще бъдат осигурени за разходи. В този смисъл за бюджетната сфера ще бъде осигурена подкрепа с увеличение на заплатите в размер на 10%, както казах. Ще бъдат осигурени 116 милиона лева за полицаите. Знаете ангажимента, който беше поет и към тях, както и служителите, които се ангажират с съдебната охрана и охраната на затворите в Министерството на правосъдието. Така че това е политика, насочена към подкрепа на хората, към подобряване на доходите. Вярвате ли, че наистина ще изкарате 4-годишен мандат от този път?
Категорично, както казах, мисля, че всички предпоставки за това са налице. Това, което мисля, че е нужно на нас, на цялото общество, е наистина един по-нормален политически дискурс. Това, което ни е необходимо, е повече конструктивизъм, повече така воля да обединяваме и идеите си, и позициите си, така че да отговорим на нуждите на хората. Особено за национално значимите теми, надявам се да можем да постигаме единство. Едно изречение само, Рамадан Аталай, слушахте какво каза тук. Усетихте ли, всъщност, ще се вслушвате ли и в опозиционните предложения, защото той казва, ако една програма, която е припокрива ускореното развитие на България, ние бихме подкрепили подобна програма. Ще слушате ли и опозицията какво ви предлага? Само буквално 10 секунди. Категорично ние винаги сме отворени да обсъждаме предложения, които са конструктивни, които имат полза за обществото. Винаги сме заявявали, че нашата политика на управление е политика на открито управление, на прозрачност и цели подобряване на благосъстоянието на хората. Добре, благодаря за този разговор. Така се разделяме. Сега е един призив към всички. Остава още половин час до боксовата гала вечер, в която Кобрат Полев ще се изправи срещу британецът Хюи Фюри. На една буква от голям срам е Хюи Фюри. Нека всички подкрепим Кобрата. Да ви кажа отново, че предаването има вече само едно повторение, още тази вечер от 23 часа и 15 минути. Следете предаването, за да знаете новините в аванс. Ще се видим отново следващата седмица. До скоро.